ascoltisi! Чакай, да, те дръпнем ли нещо, или? Чао. Ай, готов, само че трябва да се обърнеш нагоре. Ай, видя откъде сме, ел тук. На там, така през завой и така ще там ме бед. И от бедата... Напряко ли минали, да? Напряко съм минавал, ама няма да е днеска. Да не предсакам уволнението, как се казва. Напреко някой друг път ще минава. Днеска много кротко и внимателно. Thank you.